Имаме по една тема, за която знаете вече. Мигранти в камиона. Сред товара. Наши превозвачи разказаха как бежанци използват граничните пунктове на Европа и се качват тайно в камионите им. На сръбско-хърватската граница вече има глобени български шофьори. Да, и това може би е най-малката опасност. На някои места това се води за криминално деяние. Не може да или трябва да доказваш, че не си знаел, но дали ще ти повярват. Ние продължаваме темата сега с нашите гости. Димитър Рашков, член на Съюза на международните превозвачи и собственик на фирма за международен превоз. Към 100 или 150 камиона имате. 150, така че впечатления от всички тези водачи, както един конкретен водач, Иван Господинов, дългогодишен международен шофьор, който разбираме, че е преживял подобна ситуация на път. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Колегите ще покажат отново кадрите, с които ни потърсиха ваши колеги. И въобще искаха да разкажем за тази беда и да потърсят някакво решение. През това време, може би Иван да започне с конкретния случай, понеже е преживял такава ситуация, и да ни разкажете, господин Господинов, на вас какво се случи. На мен ми се случи на Кале във Франция. Преминавайки към Англия на ферибота, минах френски контрол. Естествено, френския контрол не ги намери въпросите имигранти. Предполага се защо. Какво? Написана устна заповед да ги пропуска извън, да напускат Франция? Негласна да го кажа. Казвате, естествено не ги намери, така? Естествено не ги намери, след което ги намери английския контрол. Преживяването, повярвайте, не е никак приятно, тъй като почва да те гледат като престъпник, едва ли не. Че едва ли не ти си човека, който организираш тая цялата история. След което те задържат, започва с едно следствие, къде, как, защо и така нататък, колко пари имаш в себе си, претърсване на целия камион. Просто ти си все едно един престъпник. Колко време бяхте задържани, как успяхте, как... Или те не успяха да докажат, че вие сте каналджи, вие как доказахте, че не сте знаели, колко хора бяха всъщност вътре? Всъщност 4 човека намериха, 2 мъже и 2 жени. Едната дори беше бременна в 8-я месец от Еритрея. Доказаха до толкова, доколкото, че имаше и други шофьори. Попитаха имигрантите кой е шофьора. Те не можаха да отговорят кой е точно шофьора, тъй като бяхме няколко човека там. Да. И те не можаха да отговорят, тъй като естествено те не са имали контакт с мене. След което, въпреки всичко, тя ги освободиха, мене си ме задържаха, някъде близо половин ден ме държаха там. Правиха ми пълен контрол на абсолютно всичко. Казаха, че да, всичко е окей, няма проблем, но няма проблем, няма проблем. След около месец, нямаше и месец, при мен пристигна писмо с поздрави от кралицата и съответно с една много добра сума. Каква? Около 1000 паунда беше моята сума и около 3000 паунда беше на фирмата. Общо 4000 паунда. Общо около 4000 паунда беше цялата глоба за това, че намериха 4 човека, които се бяха скрили в едни кашони. Аз тогава карах авточасти. Бяха повредили и стоката, след което имах допълнителни разправи, тъй като в Англия, когато влизаш и разбира, че имаш имигранти, задължително автомобила оттам отива да се почиства. И допълнителни разкарвания, допълнителни главоболия, стоката защо е повредена, разправи и оттам нататък. Огромни проблеми. Но това под брезента, има ли отделна врата? Вие с какъв камион бяхте? С камион с тристранна штора. В моя случай беше сложено пломбажно въже, беше всичко както трябва. Така ли изглежда? Точно, подобно. Да. Но при мене бяха срязали пломбата. Аз бях с пломба. Бяха срязали пломбата и така майсторски я бяха залепили, че просто не си лечеше. Значи това е един от многото случаи. Вие разказвате за Кале. Сега се разказва за сърбо-хърватската граница, където естествено пък сърбите не хващат кой се качва на камионите посока Хърватия и Западна Европа. И господин Рашков, колко такива други случаи имате при вас?
Аз ще кажа само за нашата компания. От началото на годината са три такива случая. Mm-hmm. Тези три случая ни струват 10 000 евро, само преки глоби, които сме платили. Как само изглежда? Глоби ли е? Първо да уточним. В момента, само не че е малко, не че го подценявам, но могат ли да те задържат за криминално деяние? Имате ли задържани или само глоби? Значи първо те задържат като криминално деяние. Ти първо си престъпник. Mm-hmm, да. Това е с в момента, в който открият нелегалните емигранти, ти вече си престъпник. Задържан си, заключен си, слагат и белезници на хърватската граница. Тук колегата го разказа много спокойно, защото му е минало вече време, защото вече спокойно го разказва и защото все пак в Англия по-цивилизовано се случва този процес. Ти също си престъпник и там, обаче в Хърватска е много недостойно. Целият процес изглежда изключително недостойно. Ти си престъпник с вързани ръце, с белезници и си заедно с емигрантите. Остават те на случайността, ако емигранта пък случайно реши и да каже, ами да, ето този го познавам, и ти вече си престъпник, край. Едната дума значи, че ти си вече престъпник. Ако има твърдение, че е каналджия, да, че им помага да се... За щастие, за щастие нямаме такива случаи. Въобще, аз не знае дали някой от нас има такива случаи от нашите превозвачи. Не съм чувал някой да е каналджия. Обикновено всички са просто пострадали и потърпевши от това, че някой им се качва в товарно помещение. Сега вие помещение, като говорите с колегите, имате ли яснота дали се предпочитат по някаква причина българските тирове или това се случва с всички международни превозвачи? Не бих казал, че само нашите се предпочитат, защото виждам на границата, че ги задържат и турски камиони има, и сръбски дори камиони има. Наистина, когато излизат от Сърбия, сръбските митничари не хаят изобщо дали има вътре хора или няма. Между Сърбия и Хърватия обикновено се чака между 10, 15, 20 часа опашката. Точно тогава те се качват. Две места се качват. Или там, на междинната зона, или някъде около Белград, където шофьорът прави законна почивка. Вашето впечатление също ли е такова, че съответните власти в държави, речем като Сърбия, се затварят очите умишлено, за да се отърват от мигрантите? Категорично. Това е добър начин, за да излязат тези хора от тяхната държава. Дават им път. Дават им път и безпрепятствено, каквото и да се случва, те не хаят от това. Сега, можете ли да направите следното? Аз разбрах, че от транспортното и от външно министерство в общи линии при вашата комуникация резултат няма между превозвачите и тях. Те не могат да помогнат. Но можете ли да задължите вашите шофьори да изискват на изход от, да речем, от Сърбия и откъдето и да е, на изход да се провери по желание на самия шофьор камиона, за да не бъде той отговорен за това, което ще проверят колегите от другата страна. Може и не веднъж го искаме. Не веднъж. Това е всеки път, който минава. Нашия шофьор на излизане от Сърбия иска контрол. А тогава сръбския митничар казва, няма страшно, ти си давай, там ще те проверят на влизане. Тоест ти не можеш да му кажеш нищо. Поведението им е достатъчно безхаберно. Нашия шофьор, каквото и да го задължиме, той не е в силата си да поиска от... И има ли някой, който вече е решил по някакъв начин, частично поне, този въпрос? Да речем, не, с някакви камери, които да се слагат вътре в... Не може. Не. Няма технически средства, нямаш вариант, в който да го решиш кардинално този проблем. Решението е простичко. Така или иначе, някой някъде създаде вълната емигрантската, без значение кой и кога и как я създаде, ние не можем да участваме в този проблем, не можем да участваме в този процес. Може да се реши единствено с междинните зони или паркингите да бъдат достатъчно охраняеми, веднъж. Втори път на влизане в съответната държава, както в Хърватска се влиза в Европейския съюз, контрола да бъде повсеместен на всеки един камион. Бързо с няколко екипа, стигат, разбира се, това да не инструва време и пари, тъй като преди време пък бяха направили всеки един контрол да струва 300 евро. Mm-hmm. Което също беше много интелигентен обир. Стига да ни струва време и пари, може да се направи, да се проверяват тези камиони. Хърватите казват, ние не желаем емигранти в нашата държава. Добре, ама ние не сме част от проблема. Не може чрез нас да събирате такива пари. Имайте предвид, че всеки божи ден на хърватската граница има между 10 и 20 арестувани камиона с хора вътре. Това значи всеки божи ден, да. Само това са едни огромни пари, които влизат. Не може ли да бъде, като се изиска, проверете ми камиона, смятам, че вътре е възможно да има мигранти на изход, за да не носи отговорност шофьора? Майто, да, че те ти отказват. Но те казват, няма проблеми, ти карай, сега няма кой да те проверява. Ти, ако много държиш, трябва да излезеш извън колоната на камионите, да останеш, да изчакаш, да речем, 6, 8, 10 часа, колкото те решат, защото сме го правили този номер.
Чакаме, минава деня, идва нова смяна. Да се видят принудени. Докато не откажат. Докато най-накрая кажат, добре, хайде ще направим проверка. Ама те са минали вече ден, ден и половина. Да, и това ви отказва да правите да искате подобни неща. А има ли вариант за обходни маршрути на този, за който говорим? Не, на всяка една граница е същото. А просто. То не е само на сръбска. На всяка една граница. Посоката да е говориме запад, на всяка една граница, в която влизаш от държава от не Европейския съюз в Европейския съюз. В случая това е само Сърбия. Дори и вчера, предполагам, сте разбрали, че на Дунав мост 2 опашката е била от Тирови близо 10 км. Да. Тя да. Се получава точно поради тая причина. Същата опашка се получава и горе на румъно-унгарската граница, поради тая причина. Другото, което исках да допълня, че когато влизаш в Република Сръбска, там те пломбират с митническа пломба. Когато излизаш от Република Сръбска, тая митническа пломба те не я свалят. И точно това е другия кост, по който да ти откажат пълна проверка. Един вид ти си пломбиран, проверен си, но те в крайна сметка са влезли по един или друг начин. Дали са срязали въже, дали са срязали таван, те са влезли по един или друг начин. Да. Какво е това тук? Ами, ето това е едно въже пломбажно, което обикаля цялото товарно помещение и връзва брезента към ремаркето. Да. Това въже е срязано и в средата се вижда една игла, която е свърза двата да края, срезаните на въжето. Лепи се с силно лепило. Да. И не само не се вижда, ами дори и нашите шофьори дърпат въжето, за да проверяват физически дали не е скъсно, той издържа на дърпа. А това, което не разбирам, извинявай, че като сложат тази пломба в бомбажата на сръбската граница, това не значи ли, че те са проверили какво има в камиона и с тази пломба доказват, че по време на прехода няма нищо в него? Да, като на практика е така. Ами като видиме, че там е пломбата, а пък вътре има някой, значи там е станало нещо. Еми това не. Тоест, то не уличава ли тях? И уличава ги. Може да кажа, шофьора го е срезал. Ама те, понеже често водиме този разговор, хърватите казват простичко. Ние не сме сигурни, че вашия шофьор не е замесен. Ама как така не сте сигурни? Ма докажете дали е или не е замесен. Наистина ли в хладилни камиони има влизане, дори при някакви температури ниски? Вчера чухме в репортажа на Василена Гръбчева и такива свидетелства. И хора, които с дни успяват да си носят и храна, и дори по малка и по голяма нужда си имат някакви приспособления да си ги събират. Точно така е. Как? Точно така е. Качват се в абсолютно всякакви камиони, предпочитат, разбира се, брезентовите, тъй като там е по-комфортно. Хладилниците ги отварят, проверяват на какви температури, защото ако са минусови температури, не се качват. Наистина са много подготвени, наистина действат професионално, наистина владеят различни методи. Нашите шофьори някой път, като излезе някой нов номер, го съобщават. Наистина са много хитроумни вариантите. Да, тези хора е начин за оцеляване и предвижване, очевидно в екстремни условия. За вас е беда. За нас наистина правилната дума е точно беда. Аз ще кажа, след като това нещо цялото за един шофьор трае около 3-4 дни, първия и втория ден се води някакво разследване, след което трябва да платиме глобата. Глобата е на името на шофьора, фирмата я плаща. Плащането пътува от България до Хърватска по сметка на министерствата им, пътува между ден и два. Така че целият случай трябва около седмица. А през това време може да се развали и стоката? Нали? През това седмица не хая никой за стоката. Да. Срок доставка също никой не го интересува. Да. В крайна сметка стоката също е увредена, особено ако е дрехи или храни, вътре става страшно. Когато е храна, между другото, пакетирана или не, тя се бъркува целия камион, цялата и стока. И това е. И до там. Разбрахме. Ще продължим темата. Много ви благодарим за това, че участвахте в предаването. То продължава. Благодарим. Останете с нас.